Нуа Ашер дойде на своя юбилей. Здравейте, пак ура! Да! Хепи бърдей! Решихме, че тя толкова хубаво играе през цялото време, че ще пуснем и стрим във Фейсбук, за да можем да се насладим на начина, по който реагираш на всяка една своя дума. Ти играеш и докато говориш, и според мен аз дори стигам до извода, че ние просто бърборим, пълним въздуха с думи, непремислени, непочувствани, а реално живота е игра, защото всяко нещо, което излиза от нас, би трябвало да бъде много истинско. Би трябвало да минава през чувствата, през разума, през сърцето. Игра, хазарт с чувствата и с любовните особено и така с доброто и злото. Хазарт е живота. И никога не бива да забравяме, че това е игра. Защото иначе в момента, в който го забравиме, тогава идват болестите. Всяко нещо ти трябва да имаш способността, когато не ти върви, да кажем, си се обърнал на север, бързо да обърнеш по Кастанеда главата си на юг и живота да почне от начало и да, така, да приемеш с пълни обятия сладостите и трудностите му. Казваш, че ти си способна да се саморазрушиш, да се саморазградиш напълно и след това отново да се съградиш. Ами, чак Феникс не съм. Но да, скорпионското начало, то е такова, изяждаш се, ядеш и другите по-зле, отколкото по-лошо и по-болезнено, отколкото себе си. И най-накрая вече, когато си разрушил всичко, съграждаш катедрала, може би. Нещо по-красиво. Това винаги ми е било стимул, нещо, което е залиняло, закърняло, да бъде разрушено и да почнем да градим отново нещо живо. За едно събо сега ще си поговорим, защото готвяки се вчера, така бях впечатлена на твоята автоматична съпротива към детската градина, към училището и си стигнала до там да удариш една заместник директорка, след това да се озовеш в четвърта работническа гимназия. Би ли ни върнала към това? Ох, аз масови мероприятия, мисля, че от преди раждането си съм мразила и така под диктовка нещо да ти се нарежда, живота, учението, така нещата, които трябва да мислиш или да не мислиш. Ще стигна и до събото. Мама се опита да ме прати на детска градина след дълго съпротивление. В Бургас беше това, с голяма мъка. Там имах жена, която ме гледаше, тя ме е гонила с кисело мляко под леглото, защото обичах кисело мляко, за да ме изкара, за да ме заведат на тая детска градина, майка ми на гръб, защото така се опитвах да бия всички възрастни, за да не стигна до тая детска градина. И там имаше една учителка в целия ужас, това говоря за 75-та година някъде, една учителка, която много ни обичаше. Как аз разбрах, че тя ме обича? Вадиха ми сливиците, тогава това беше с полуопойка и тя ми донесе един сладолет от виолетки. И аз това го запомних, след което, разбира се, това беше 1-2 месеца ходене на детска градина, не можаха да се оправят с мене. И така, вече в къщи си ме прибраха. И тази жена, ето това е сюжет за малка, може би за по-голям разказ, тази жена я вкарали в лудницата, единствената читава, единствената свестна, единствената, която разбираше децата, защото тя почнала да вижда в децата мечки. И това съм го запомнила. И след това с училището, нормалното училище, бяха по подобен начин седяха нещата и взаимоотношенията ми. Абсолютно не можех да понасям, да бях непримирима към така учители, които демонстрираха властта си към едни по-слаби и незащитени същества. Тази случка с сабото и удара по главата на тази заместник директорка, тя проистече именно от такава случка. Тя просто демонстрира мощта си, властта си върху незащитен човек, който между другото беше най-гениалният математик в класа. Той 2 години по-късно се самоуби. Тоест е А. Да. Така, от такива, от такъв, да, унижи дете. И много бързо след това мама ме изкара от училище, защото трябваше вероятно да в трудово-възпитателно училище да ме изпратят. Преди да се вземе такова решение, тя ме изкара и имах едни 3 години най-щастливи в живота ми
от към това време с училището, четвърта работническа, където учителите знаеха какво е свобода и те не те учиха под диктовка, а те учиха на живота. След още една песен ще те върна не чак толкова назад, но все пак назад. Танцували ли се по ръба? Нали тук много съм драгна Но... с вече тези истории. Това за мечките мисля, че за първи път го разказвам. Продължаваме си. Да. Продължаваме си, така че да знаеш, че във Фейсбук продължаваме да си говорим. Но те всъщност в тази работническа, те всъщност се предполагат, че са точно аутсайдери всички. Можеш ли Че са само трудните. колоните да смъкнеш? Да. Че са трудните деца там. Аутсайдери, да, това бяха изхвърлени от училищата. Спортисти, които нямаха възможност да посещават редовно училище. Сега ще кажа нещо скандално, но там бяха и първите куртизантки, много красиви момичета, които ходеха с дипломати. Всички от тях в момента са в чужбина, с висше образование. Една от тях е моя приятелка, с много езици. Но това беше едно време, в което уж нямаше такава професия. Но такава бедно живееха семействата, че някои от момичетата така ходеха с чужди дипломати. Там, в моя клас, да кажем, има един Едуард, който от много години е дясна ръка по анимационните въпроси, по така, тези неща на Спилбърг. Много гениален клас бяхме. Много ги обичам всичките. Той излиза, че те учителите са били такива, съкратени от други места. Съкратени директорката, госпожа Захариева, която при нея учеше и моя син, и моята братовчетка, и изобщо доста приятели съм пратила там. Тя беше по комунизъм, тогава имаше все още този предмет. Тя го обръщаше с хастара по естетика и комунизъм. Обаче за това пък естетиката беше толкова прекрасно. Научиха ни да четем, да гледаме, да познаваме хората, да се опитваме да ги опознаем, да се вгледаме в тях. Много ни обичаха и даваха всичко, всичко, за да станеме все пак талантливи хора с смисъл в този свят. Теб кога те пробуди актьорското майсторство? Кога ти имаш артисти в рода си, но кога разбра със сигурност, че това е твоето? Аз не исках да стана. Скорпионското те води хирург, нещо да бърникаш в мозъците на хората, в сърцата им, в дробовете им. Е, така нещо ми се искаше с някакви скалпели да работя. Ами аз така или иначе имах някакъв успех, но той не беше достатъчно висок, за да вляза медицина. Освен това, пълен погром с точните науки. Никога не съм разбирала. Аз се разбирам от математиката на живота, но не. Само секунда. Да знаеш, че тук ще ни бъде материала, Мите. Да. И така, от нема и къде. Защото нямам успех. И разбрах, че искам да стана актриса, защото първата година на трети кръг ме скъсаха. И така се върнах вкъщи, че такива неща съм избълвала, че майка ми каза, ако това можеше да се материализира, тази академия театрална щеше да се взриви. Да. Тогава разбрах. И една година бях с Стоян Камбарев, бях му помощник режисьор в Младежкия театър, той все още беше в дупката. И с това е най-най-големия режисьор български, лека му пръси на него. И тогава малко по малко разбираш, че си за това, че някак си няма друг път за теб. То те завлече. Така, да. Да. След малко пак влизаме и в ефир, но във Фейсбук си излъчваме непрекъснато, не сме преставали. Аз не знам кога включвате, кога изключвате, изобщо не знам кога да говоря и кога През не. цялото време. А, през цялото време. Добре, През цялото ето време. говоря, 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 говоря. Да. 30 секунди дори. Да, влизаме направо. Малко искате ли? Да. Айде. Анкъл Кракър в ефира на Радио София. Продължаваме с рожденичката днес, Касиел Нуа Ашер. Да си говорим за провокатора в нея. За човека, който сякаш мира няма. За човека, който може би е правил едни от най-смелите неща на сцената. Дръска ли си по природа или нещо те
боде отвътре да ги правиш всичките тези неща? Мисля, че нямам страх от провали. Аз обичам провалите. Оперирана си от страха. Да, те много ме учат и заради това си позволявам някак да... И си мисля, че всяко представление може и да е последно. Всяко е излизане и това са прикосновения с публиката. Винаги артиста, според мен, трябва да си знае, че може би това е последно и никога, никога повече няма му се даде този шанс на това велико божествено изживяване. Това ти си играла чисто гола на сцената с парче месо в един от най-скандалните текстове. Да. И не те притеснява как ще се прочете това, дали някой няма да се... Ами това беше на Иван Станев, все пак той е друго представление. Иван Станев е такъв тип режисер. Да, иначе ме съблече още Иван Добчев, Красимир Крумов Грец ме съблече в този филм с Ерланд Йозефсон. Така че това са си се много сериозни имена, след това и в мое представление Амок. И вече оттам нататък почнах изведнъж да харесвам... Това привличане към глезена. Всъщност всичко да е покрито и хората да се възбуждат и да, така, да имат обсесия само от показването на един глезен или само от думите. Въображението работи по-силно. Да. Сега искам да пуснем един запис и да познаеш кога се случило това и кой говори със сигурно, че ще познаеш. За всички вас. Аз имам вече 9 випуска в Академията, спробвам си в 6-7 заедно. Вие сте най-близки ми са. Особено впечатление е, че ви влезахте в Академията в едни много интересни, както така политици. Комиколозите казват исторически събития. Приехме ви по време на комунизма, като комунизмът допусти. И така да се каже, завършихте, преживяхте зората на демокрацията и завършихте, така да се каже, вече в една друга обществена система. Признанието ми е в това, че понеже я съм социално животно, много се вълнувах от нещата, които ставаха тогава в нашето общество. Не по-малко от Тодор, който да ви депутат стана и да се произнасяше предизборни. Даде живота си като мен. Не ми беше много акъде за вас. Интересно нещо. Така сигурно и с взаимоотношенията между родители и деца нещо подобно се случва. Понякога сигурно понякакви деца, амбиции, как ще пораснат, как ще завършат, ще станат големи хора, а това нищо не става, а друг път така. Изпълнявам си своя бащински дълг, разбира се, но не храниш унези естествени за всеки учител амбиции от тях да направиш първи утре да стане. Завърша с пия за вас. Ох, настръхна ми всичко, настръхна ми сърчицето. Това си е моя, това си е нашия Коко. Много ви обичам. Ох, много го обичахме и много го обичаме и той много ни обичаше и изобщо тези неща, дето сега ги приказва, това е част от неговата скромност, желанието му непрекъснато да дава и да си мисли, че не е дал достатъчно. Това е... Аз имам татко, обаче това е моят татко в професията, в вярата, в търпението, в устойчивостта, в смелостта да бъда актриса, защото тези неща се изискват много. Да изисквам от себе си да бъда по-талантлива и по-талантлива и по-талантлива. Да се съмнявам всеки път. Той ме е научил на тези неща и продължавам да се уча.
жив е. Жив е. Първо, той няма да се повтори. По никакъв начин. Имам много даровити учители и колеги. Но това, което беше Коко, той ни научи на свобода. След това може би музика, защото най-важният урок е даден. Предстои ти още една изненада. Знаеш ли, че аз го гледах, новата чайка в театъра на армията малко преди да се отиде. Ами беше на 85-та година, той се празнува в театъра. Да. Е, такова нещо съм съвзявала, че. Сиван Ласкин. Да, Сиван Ласкин. Още малко, на следващото, да. Сиван Ласкин беше и след това всички, цялата зала останахме като гости. Това, което ще напреща като негови гости, дойде един грузинец, който му подари едно такова нещо с коняк, много дълго, много готино. Това аз говореше точно. Той се знаеше според мен, че се отива вече с много гости. Всичко дава беше. Той се знаеше. Непрестанно беше, там възползваха се хора в академията. Имаше комплот срещу него, това беше изключително трагично. Стига. Да, Теотония се вдигнахме всичките, обаче той каза, майната му майни. Mm-hmm. Ето. Най-големи. Изобщо го... Аз знаех за какво става въпрос, защото... Така, много ни липсва. Много. Той е ето сега настръхвам и то, тя, жена му знае, че аз не мога да имам генерална репетиция, без той да беше дошъл да гледа и сега тя върши тази функция. Тя идва на генерални репетиции. Сериозно? Да. Защото това е някакъв проводник. Такъв, много е важно тя какво ще каже. Тя говори като Коко. Има, може да клоните само много. Извинявайте, благодаря. Говори като Коко. Да, проводник. Тоест, той слиза до теба чрез нея. Сериозно? Сериозно? Да, ама това е с всичките ми съученици от задния клас. А мисля, че и с другите. Човек, как са ви събрали? Аз като ви гледах, това понеже е видео, аз го взех от видео. Вие сте всичките там, то е страшно. Всичките станахме артисти. Да, страшно. Ето, никой не направи компромиси, някакви генерални. Такова все се знае, че има едно ниво, от което не можеш да падаш. Всичките сте и аз много се гордея с тях. И до този момент, сега ние не можем да кажем, че се обичаме като брати и сестри, но страшно си вярваме и така, като си ходим по представления, се слушаме, защото технически бележки, няма завист, няма конкуренция, няма е такива неща. А те, кои бяха в златния клас, чакай че аз вчера ви... Лили Маравили бяха. Лили, Стефка Енорова, Стефка... Койна, Стефан Денолюбов, Стефан Вълдобрев. С вещите имаме малко да сте. Да. Стефан Денолюбов, да. Стефан Вълдобрев, Камен Донев, Мариус. Аз... Ай, Мариус, верно. Да. Да. Айде. Всичките. Сте готови, искате ли? Искаме. Не знам дали обичаш Стинг, но тази песен беше една от тези, с които те поздравявам. Благодаря! Благодаря! И като почнахме за Коко и чухме неговата много лична, много хубава изповед и на здравица за вас. Така наречения златен клас в надпис. Коко сякаш се раздели с публиката. На един негов рожден ден бяхме в театъра на Българската армия, гледахме неговата чайка и след това цялата публика останахме на гости. Имаше много силни речи, много хубави думи, много плач от тоя светлия, хубавите сълзи. Ти каниш на постановка, ти каниш на нощта на покера във връзка с твой юбилей и личен и 30 години на сцената. Преди малко каза, че зачатъка трамвай желание всъщност идва и по родова линия, а нощта на покера е с така, орнаментиката, с тази толкова трагична и толкова нежна и толкова силна и толкова крека Бланш Дюбоа. Защо направи този избор? Също и спектакълът е посветен на майка ми, на баща ми, които баща ми прави трамвай желание и казва, че това е най-добрата Бланш в България, майка Рут Рафаилова, но и Коко направи трамвай желание. Те се конкурираха някакси, те са от един клас и представлението е посветено и на тримата и не случайно се случва в театъра Зарян и ми се ще, да кажем сега, в момента НДК има огромни проблеми. Нали, в дългове, но ми се ще властимащите отгоре да не забравят
на кого е кръстена тази, този театър и колко важен е той в културния пейзаж и защо така, това представление се играе там. Тази вечер на 1 ноември, да. Ще направя така, както Коко, както ти си спомни. Цялата публика е поканена на вино и след това на разговор. Мисля, че моят професор ще бъде доволен от тази модерна версия, която много-много засяга свободата във всеки един от нас. Дали си мислим, че сме свободни или наистина сме? Вече Бланш не е чак толкова крехка. Бих казала, че е силна сред едни силни хора. Така не са... Мачовщината е махната на заден план при Стенли Ковалски, а повече ние се занимаваме с вглеждането ни един в друг, в този алиениран и неприемащ другия свят. Сега предстои още една изненада за теб. Тя ще влезе през вратата. В очакване сме да дойде тази изненада. Мики Маус! Нека да видим. Винаги в добрата драматургия би трябвало преди да се случи изненадата, да има момента на очакване и леко напрежение, защото в крайна сметка на всеки един рожден ден трябва да има какво. Ми факт. Ето изненадата идва. Ай, Боже! Ние бяхме толкова нетърпеливи да запалим свещичките, че те поизгоряха, така да се каже, половината. Добре. Но това е един скромен жест и комплимент за вашия рожден ден от целия екип. Благодаря, ама толкова сте мили, аз ще стана още по-дебела. Не, чакай. Преди да духнеш свещичките, пише Happy Birthday, но малко поизгоряха, ние наистина не малко така. Леко сюрреалистичен Happy Birthday надпис. Едно пожелание към себе си. Пожелание към себе си, ами да съм здрава, да играя, да правя филми, да ме обичат, аз да ги обичам, да е цветно, да е свободно, да паднат маски, да няма вече COVID, MOVID и такива глупости и никога да не забравяме, че в крайна сметка изборът е най-важното в нашия живот. Прекрасна си, сега можеш да ги духнеш. Браво! Да, на 17! Благодаря. Благодаря, ама много сте милите, ама толкова ме трогате. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ура! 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 Излизам от ефир. Много ти благодаря. Беше приказна, направо. Не забравяйте 1 ноември. Аз ще бъда там, толкова много знаци в едно. Ела. Ще дойда. Ела. Обещавам ти. Благодаря. Обещавам ти. Да. И много искахме да те празнуваме, много искахме да те зарадваме. Имаше една тиквичка пълна с цветя, ама изненадата толкова явно се притесни. И тиквичката, дайте ми една лъжица да хапна само малко. Да. Че... Някой да донесе лъжичка и тиквичката с цветята. Боже, прекрасно. беше много хубаво. Да, колко много беше хубаво. Да мина тук? Много беше хубаво. Хареса ли си? Мерси, продължаваш да снимаш. Да, докато не хапнеш. Вече започва много лични тайни неща в кревата. Няма, този път няма да го дам. Не, този път не. Отивам за лъжичка. Отиваме за лъжичка, да. Много искахме да те празнуваме, тебе. Мерси. Да. И толкова много хубави неща и толкова много символи си направила с този спектакъл. В момента, в който го видях, си казах, ето това ще го направим тук. Беше много важно за театъра Зарян това, което казах, защото положението там е погром в момент. Страшно, което, човек. Аз знам, че борба е... жестока ще се води за там, защото просто не може да си позволят. Те не знаят. Да. Казахме ли чао? Да, защото казахме, това аз имам къде да го кажа. Да. Имам къде. На министри, на... Да.